Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Ще говорим за една книга, ярък продукт на разследваща журналистика. Книгата е с заглавие Бял прах, издателството е Вакон. Авторът е испански журналист Начо Каретеро. Той работи като репортер в вестник El País. А книгата, освен с изключително вълнуващото съдържание, завладяващо дъха заради градацията на различни видове трафик, които се разгръщат в зоната на Галисия, е и с щемпела забранената книга. Тази книга е забранявана в Испания. Тя се нарича Бял прах, което пряко асоциира с наркотрафик. Но не само наркотрафик, изобщо с един престъпен механизъм, който отдавна разработва канали за всевъзможно нарушаване на законите. Начо Каретеро е мой гост, а за превода ще помага госпожа Светослава Славчева. Добре дошли. Muchas gracias, un placer estar aquí. За мен е удоволствие, че съм при вас. Как се стигна до това такова разследване да бъде забранено? И la prohibición posterior. Bueno, la investigación, yo soy gallego y crecí rodeado de esta realidad. Аз съм галисиец и всъщност израснах сред тази реалност. Crecí rodeado de una realidad que tenía que ver con descargas, ajustes de cuentas, actuaciones policiales. Аз бях обграден от всички тези неща, за които се разказва, от тези полицейски акции, разтоварването на кораби, също с уреждането на сметки. И tuve claro que era una historia que teníamos en Galicia muy potente y que merecía ser contada. За мен беше ясно, че това е нещо много силно, много ярко в Галисия и ние сме негови свидетели и трябва да бъде разказано за него. Lo que jamás sospeché cuando escribía es que el libro pudiese acabar secuestrado. Че тази книга може да бъде иззета и конфискувана. De hecho es estar aquí y decir que se secuestró no es fácil. Това, че съм тук сега пред вас и трябва да кажа, че книгата беше изтеглена от продажба. No deja bien la imagen de España. Не е никак лесно за мен, защото това дава много лош имидж на Испания. Fue una decisión judicial de una medida temporal. Това беше съдебно решение, това беше временна мярка. Por una denuncia de una persona que aparece en el libro. И беше резултат от подадена жалба от един от хората, които аз съм споменал в книгата. Pero que no tiene ninguna importancia, un exalcalde. Но това няма никакво значение. Той е бивш кмет, който е бил замесен в наркотрафика в Галисия. И, bueno, estuvo 5 meses secuestrado y eso hizo que el libro. Книгата беше спряна от продажа в продължение на 5 месеца. Bueno, fue un gran escándalo en España y el libro. Това беше скандал в Испания. Se convirtió en algo muy conocido. И книгата по този начин се превърна в сензация, беше нещо много познато. Това, което описвате, lo que describe. Построено ли е върху максимално защитими факти? En hechos que pueden ser defendidos al máximo. Sí, es un libro periodístico. Да, разбира се, това е журналистическа книга. Y por tanto responde и за това al rigor periodístico. На такива цели, на журналистическите цели. Todo lo que cuento en el libro es realidad. Всичко, което аз разказвам в книгата е факт и действително се е случило. De hecho, esta denuncia que acabó con el secuestro del libro. И всъщност дори тази жалба, която в резултат на която беше спряна книгата, по-късно беше отхвърлена от испанските съдилища. Y que dieron absolutamente la razón. A mí y a la editorial. Те дадоха цялото право на мен и на книгата. El secuestro fue casi una anécdota que ocurrió, lo que pasa que una anécdota muy ruidosa. Така че тази конфискация беше като анекдот, но нещо, което прерасна в такава голям скандал и стана и се разшумя много около него.
Къде са корените на такъв безпрепятствен трафик? Кой го, кой го покровителства? Какъв е чадъра над него? ¿Quién lo protege? Галиция siempre fue una región aislada en España. Галиция винаги е бил отделен и така изолиран регион в Испания. Y si tú miras en un mapa ves cómo es la costa de Galicia. Ще видиш и какво е крайбрежието в на Галиция. Un pueblo siempre unido al mar. Този народ винаги е бил свързан много тясно с морето. Y que utilizó el mar para compensar морето, за да компенсира ese aislamiento. Тази своя изолираност. Entonces el contrabando siempre fue una actividad aceptada y bien vista en Galicia. Е била приемлива, добре приемана дейност, на която се е гледало с добро око. Y de ahí salieron оттам, los bosses, los jefes del contrabando, como gente admirada. И босовете на контрабандата, които след това станаха наркобосове. Cercana a los políticos, con la policía en el bolsillo. Тези наркобосове винаги са били в тясна връзка и с полицията, и с политиката в Галиция. И когато апарece la droga, la cocaína, dan ese salto al narcotráfico. И дрогата, те просто прескочиха от един вид контрабанда към наркотрафика. Con toda una red política, policial y social. Те разполагаха с добре разработена и добре контролирана полицейска, политическа и изобщо обществена мрежа. Que siempre les ha dado mucha impunidad. И винаги тя се отнасяла към тях много благосклонно и са били безнаказани. Какво по-скоро може да се открои като основно в тази контрабанда? Икономическа логика за печалба или някаква особена политическа логика за допълнително финансиране на партии? Ha habido las dos cosas. И двете неща. Pero básicamente es una cuestión de dinero. Основно нещата опират до пари. El dinero siempre atrae al poder. Защото парите винаги привличат. Hace años los narcotraficantes eran también políticos. Бяха също и политици. O estaban muy cerca de los políticos. Или бяха много приближени до политици. Hoy en día las cosas han cambiado. Нещата вече малко са се попроменили. La sociedad gallega se dio cuenta del daño que la droga hacía a la gente joven en Galicia. Че положението от преди в миналото все пак не е съвсем редно. Y se enfrentó a los narcotraficantes. И въстана срещу наркотрафикантите. Hoy sigue habiendo narcotraficantes muy poderosos. Да има наркотрафиканти, които разполагат с голяма власт. Que trabajan con los cárteles colombianos. Колумбийските картели. И este libro habla de cómo es esa ruta de Colombia a Europa a través de Galicia. Маршрута на кокаина от Колумбия до Европа и как преминава той през Галиция. Pero con un perfil estos narcotraficantes actuales mucho más discreto, mucho más bajo. Профилът на днешните наркотрафиканти е много по-дискретен. Los políticos ya no quieren estar cerca de ellos. Вече не искат да са така видимо близо до тях. Pero ahora siguen, pero siguen siendo hoy en día empresarios и в днешно време да са бизнесмени en la actividad económica de Galicia. В икономическата дейност в Галиция. En general, aunque es una historia local de Galicia. Като цяло, въпреки че тази история е доста местна, локална, говори cocaína, за Галиция, всъщност става дума за това как кокаина навлиза в Европа през галисийските брегове. Това на пръв поглед само е местна история, иначе тя описва в така доста сериозна дълбочина един модел. Модел за проникване. Но у мен възниква един въпрос, който е свързан с това книгата ви се появява. Независимо, че е била забранена за 5 месеца, след това е реабилитирана. Но вие, описвайки модела на контрабанда, на практика помагате на испанските власти да намерят противодействие. Имаше ли практически последици вашата книга от гледна точка на действия на испанските власти?
No, не, yo creo que desgraciadamente казано, no. Мисля, че, за съжаление, не. La policía conoce bien las actividades. Полицията много добре познава. Conoce bien quiénes son los grandes capos de Galicia. Всичко това, което се случва, много добре, много е, съвсем наясно е с големите фигури. Pero muchas veces no tienen las herramientas para detenerlos. Много често не разполага със средства да ги задържи, просто няма доказателства. Ahora mismo estos grandes narcos сега големите наркотрафиканти. Hombres que no entran directamente en contacto con las operaciones. В пряк контакт вече с операциите. No puedes llevarlos delante de un juez y acusarlos de narcotráfico. Ти не можеш да ги заведеш пред съдията no и да ги обвиниш в наркотрафик, защото не разполагаш с доказателства срещу тях. Yo hablando con el jefe de наркотиков de la policía en España. Когато говорих с началника на отдел, él me cuenta quiénes son, estamos de acuerdo, aparecen en el libro. España, той ми каза: "Да, това са хората, правилно се появяват". Pero no pueden de momento hacer nada. Обаче нищо не могат да направят за момента. El camino ahora mismo сега es atacar su sistema financiero. Да се атакува финансовата им система. Y son las unidades de delitos financieros de la policía. И повече звената за икономическа престъпност имат повече възможност да ги атакуват. Аз, например, но от това не следва, че няма на практика, но не съм чувал да има огромен политически скандал в Испания заради намесване на политици в наркотрафик. Por políticos en el narcotráfico, por la intervención de políticos. ¿Има ли наистина или не? ¿Existe realmente o no? Sí, en Galicia ha habido un grandísimo escándalo. В Галиция конкретно имаше огромен скандал. Porque el actual presidente de Galicia. Сегашният министър-председател на Галиция, на областта. Aparecen unas fotos con uno de los grandes jefes del narcotráfico gallego. На снимки с един от големите наркобосове в Галиция. Yo cuento esta historia en el libro. Разказвам и тази история. Aparecen los dos en un yate del двамата са на яхта. Del capo de veraneo. На наркотрафика и си прекарват лятната вакансия. Y esto supuso un gran escándalo. Това предизвика огромен скандал. Y de hecho mucha gente en España dice. Всъщност много хора в Испания. Que eso cortó la carrera del presidente de Galicia. Че това преряза. Porque era el llamado на министър-председателя. Мариано Рахой. Защото всъщност той беше гласен за наследник на Мариано Рахой, начело на Народната партия. Pero no lo hizo y mucha gente dice que es por culpa de este escándalo y de estas fotos. Така и той не стана председател на Народната партия и много хора твърдят, че това е заради този скандал. Ahora diré algo, este escándalo fue muy grande. Сега ще кажи нещо друго. Pero este hombre es el presidente de Galicia. Този скандал наистина беше огромен, но този човек все пак си е министър-председател. Actualmente. Да, и по-настоящем. Lo cual habla también de que en Galicia hay una cierta tolerancia. Има известна толерантност. Todavía hay una narcocultura metida en nuestra sociedad. Има така добре развита наркокултура, която така избоява в обществото. Обаче, pero, ако тази книга si описва, describe, изкарва на светло едно състояние в Галиция, то е логично, когато разсъждаваме по въпроса наркотрафик, значи тези наркотици не спират в Галиция, те продължават своя път. Разпространяването на наркотици просто преминава през Галиция и отива към вътрешността на Испания, към Европа. Вашата книга превърна ли се в своеобразен сигнал, за да започнат аналогични разследвания за наркотрафик и в други части на Испания, а оттам и към Европа? En los años 90 Galicia era casi un monopolio de puerta de entrada de la cocaína. На входа, на разпространението на наркотици. Така, но това е входа. Pero es la entrada, es la puerta de entrada. Eso es. Los gallegos son sobre todo especialistas en la introducción de la mercancía, narcotransportistas. На наркотика. Hoy en día Galicia es una de las puertas de entrada que hay en España. Galicia es само една от входните врати в Испания. En España ahora mismo entra casi toda la cocaína de Europa. От Испания всъщност сега навлиза почти целия кокаин за Европа. Esta cocaína viene de Colombia y pertenece a los colombianos. И той е на колумбийците. España es la puerta de entrada, y una vez dentro de España
diferentes grupos mafiosos вътре в Испания вече има различни и la distribuyen por Europa. Групировки, които изкупуват кокаина и го разпространяват в цяла Европа. Es un circuito internacional. Това е вече международна мрежа, международен кръг. Y este libro refleja lo que significa книга, ser una de las puertas de entrada y cómo afecta a toda una sociedad. Когато една, един регион е входна врата за наркотика и как след това се разпространява. Да, но въпросът ми беше насочен към веригата, журналистиката по веригата от Галисия към другите региони на Испания. Не положиха ли усилия да продължат с разследвания как се развива този контрабанден път? Sí, en el periodismo en España habla bastante del narcotráfico. За наркотрафик. Tiene un foco mediático grande. Тази тема се радва на голямо внимание от страна. Pero tengo que decir que el libro que se publicó en 2015, книгата, която излезе 2015, reactivó un poco esta atención mediática. Реактивира тази. Antes parecía como que да. Това медийно внимание преди нямаше, че вниманието на медиите беше доста слабо. Cuando en España es un problema muy grave. Въпреки че в Испания този проблем е много сериозен от години. Ahora, creo que el periodismo en España ahora mismo sí está a la altura de las circunstancias. Вече наистина на висотата на обстоятелствата. Pero el narcotráfico es un asunto internacional. Но наркотрафика все пак е международен въпрос. No sirve de nada luchar contra él en un país en concreto. Не би било много полезно, ако само една конкретна страна подеме битка. Un eslabón de una cadena mucho más global. Защото всяка страна всъщност е само брънка от цялата верига. Y si tú mañana neutralizas en España, la cocaína va a entrar por otro lado. Кокаина ще започне да навлиза през други пристанища и други входни врати. Отправят ли заплахи към вас? Това е поемане на голям риск. Porque es algo muy arriesgado lo que ha hecho. Digamos que el volumen de violencia y agresividad de la mafia gallega, por llamarlo así, така и обема на насилието, агресивността на испанската мафия, no es comparable con el de otros fenómenos criminales. Не е сравнима с подобни явления в други държави. Yo no puedo decir que me he jugado la vida escribiendo este libro. Така че аз не мога да кажа, че живота ми е бил поставен на карта. Dicho esto, siempre que se escribe de un fenómeno criminal, supone un riesgo. Се пише за такива криминални престъпни теми, това предполага някакъв риск. И hay narcos que están enfadados conmigo. Защото има и наркобосове, които са доста раздвоени от тази периодна. И освен това са ми го дали, дадоха ми да Pero no le llamaría amenaza. Но аз това не би го нарекал заплаха. Ellos también saben que una amenaza contra este libro o contra mí después de la gran atención que ha tenido el libro, внимание, на което така което получи книгата, les llevaría un foco mediático muy grande hacia ellos. Ще насочи върху тях цялото медийно внимание. Y ellos tienen una obsesión por mantener un perfil bajo, discreto. Те са маниачени в това да са дискретни, que les permita seguir con la actividad. И да са възможно най-невидими и това да им позволи да продължат безпрепятствено дейността си. Por tanto hay una especie de equilibrio ahí. Ние така си поддържаме един вид равновесие. Que ellos no amenacen y yo no hablar más del asunto. Между техните заплахи и това за не говоря, нали, повече по въпроса. Ние обаче ще направим пауза, предстоят новини, след това продължаваме.